ще ви разкажа много мъничко за зараждане на музикалните традиции и таинството на старинното българско песнопение. Паметта на нашите прадеди, мъдростта на поколенията, за което всички до един вече знаеме не малко, в нас живее, тя съществува, с всичките остарели истини на едно цяло битие на религията, на култовия обрат и светския празник в народностната песенна мелодика, която ние само преди един час чухме. Това е изумително нещо, което ние трябва да разберем и да усетиме. Трябва да знаем, че едно от най-красивите неща в нашата страна, това е народностната ни мелодика. Това е народната песен. Това е всичко свързано. Пак почвам да не чета, а да говоря само, макар че съкращавам всичко. Всичко свързано с нашата, като се почне ученицата и се свърши до най-изящната мелодическа песничка, която от най-ранно детство нашите майки, нашите баби са започнали да ни пеят. Тези песнички са ни възпитавали в целия наш живот и остават като памет, като спомен за той, което сме били, което сме и което ще оставим на идните си поколения. Няма да забравя моят невероятно интересен професор доктор Стоян Джуджев. Този човек, не искам да говоря на колко академии почетен член и така нататък, носител на масови много награди, този човек казваше следното. Предаваше ни по фолклор и етнография. Живият фолклор, здравите песени, танцови, инструментални традиции на българския народ образуват основата, върху която по-късно се изгражда както българската църковна музика, български разпев, така и личното песенно-инструментално творчество на българските композитори. Уникално е изследването на този немалко уникален човек, че всъщност всички мелодически последования, които са характерни за завършване на едно произведение от народната ни музика, почти са идентични с каденциращи моменти от Кукузеревата музика. Това е уникален факт, за който ние не можем да не благодарим на нашия професор, който ви казах, защото за мен не е само мой, а изобщо професор и на обикновените хора, и на студентите от Музикалната академия, и на всички изследователи по отношение на народната музика. Може само да припомним фактите, фактически, казвам отново факти, че пред фактите и боговете мълчат. Забележителни са примерите и красноречиво говорят за едни моменти, а именно не мога да не кажа Боряно Борянке, когато я чуете и я видите, че децата пеят и играят в юго-западна Франция, точно с тази мелодия, ето една госпожа тук вече показва, че знае, че е видяла сигурно този факт, и ние се изненадваме къде е Южна Франция, юго-западна Франция, и къде е България. Деца пеят Боряно-Борянке и скачат. Нямат нищо общо с български деца. Това са просто на френски си пеят песничка, която е с тяхни думи, но с нашата мелодия. И мелодията е в 7-8 так. Тук колегата ми
Димитър Димитров каза сигурно за 7-8 такт. Не мога да не спомена този такт. Трябва да го спомена, защото той е в кръвта на всеки един българин. Друго нещо. Спомнете си, предполагам, че поне няколко души са минавали. Аз се надявах, че тук ще видя един господин. Мисля, че да, го споменахме, но не го виждам. Христо Буковски. Тук си. Добре, чудесно. Буковски, доколкото си спомням, е минал този път България, Хърватия, че чак надолу до Барселона, и трябва да ви кажа, че почти навсякъде вие ще видите стечките, тези големадни паметници, надгробни паметници за паметта на българите, на изобщо минаващите оттам, с това хоро на мъртвите. Те излизат от долу, от гроба или около гроба. До ден днешен, господа, колеги, приятели, столици, в северо-западна България, около Видин и Михайловградско, има села, в които се играят тези хора на мъртвите. Това е до една седмица след починалия човек си играе гроб. Извинете, това са векове наред. Едно и също нещо. С обръда към памета на загиналите и оставили ни нас, за да разказваме. Едва ли някой не знае, аз съм убедена, че всички знаете, че един от основните ритми, един от основните темпове, един от основната мелодика на далечния изток, това е пентатониката. Ами да, разбира се, ами в нашата Родопа. Нашата Родопа също основен мелодически момент, мелодиката, ритмиката, това е пентатониката. Колко сме далече едни от други, а всъщност колко сме близко. Та пентатониката е тази, която е в кръвта на всеки един от нас. Та пентатониката е тази, която лети в космоса. Да, ние действително сме народ, който сме се разпрострели от изтока до далечния запад, до Америка. Така говори моят професор, доктор, професор, академик Марин Големинов. Той казва, не се изненадвайте, че ние слушаме тук 7-8 такт и казваме, че той е само наш. Да, само наше. Защото не стотици, а хиляди песнопения и песни има, които са в 7-8 такт. И той е много характерен. Друг път ще разказвам много за него и много интересни примери. Но искам да ви кажа какво казва професор Марин Големинов за 7-8 такт. Той казва, да, българската народностна мелодика в 7-8 такт е занесена и пренесена много далече от нашите земи. Това са земите Унгария, Румъния, Северна Гърция, Барселона, Ломбардия, манастира Грота Ферата. Прескачаме, отиваме чак до Аржентина. Не са само сегашните наши нещастни, бих казала, емигранти и дечицата ни, които в много голяма степен слугуват на Запад. Имаме и знаменити личности. Не мога да кажа. Много отиват и стават голями, обаче повечето слугуват. Извинете, 7-8 такт е пренесен навсякъде по нашето земно кълбо. Не от тези, които са слугували, а тези, които са били българи и са завивали този стожер, за който говори и господин Димитър Димитров, и Гайдарски, и Смолянски, и всички казаха. Там, където сме отидали, сме оставили следа, и то голяма следа, която да се знае, че българин е стъпил там. Какво да ви кажа по отношение на тази
наука, органология. Органология, може би всички знаете какво значи. Обаче направо ще ви кажа, че това е науката, която изучава инструментите. И то музикалните инструменти, инструментариум в целия свят. А фактически този инструментариум аз бих искала да го прочита. Какви са инструментите? Само малко, няма много да ви занимавам. Това е гайдата, джура и кабан. Гайдата с 3 ручила, забележете, с 3 ручила. После ще ви кажа нещо специално за нея. Това е гадулката, гуслата, дудукът, кавала, двоянката, сирина, детската свирка и така нататък, и така нататък. Мога да изреждам още много, защото това са само струнните инструменти. А става въпрос, че има и ударни инструменти. Това са клепала, цафара, зилове, клопатари, огромно множество различни ударни инструменти, които само у нас съществуват. Друг е въпросът, че се появяват и в различни места, но по-единично в различните страни по света. Какво значи това? Значи, че ние сме тези, които сме дали на света толкова много, колкото трудно човек може и да си представи в музикално, звуково и тонално отношение. Вече ви казах, търсиме пентатоника на запад, търсиме на изток, а всъщност ние пееме и то прекрасни песни, великолепни песни. Само преди, тук 2 часа, 3 часа, ни ги демонстрираха и аз бех в Лутвесторф. Не можех да не поздравя това момиче, което великолепно пее. Чудесно! Ако някога има сега някъде някакъв конкурс, в който да се яви подобно същество, да изпее само тези трели, които изпееш, трябва да ви кажа, определено това дете щеше да спечели първа награда. Не е възможно по друг начин да се мисли и да се говори за българската тоналност и дух. Аз не искам да бъда многословна, защото трябва да прочита още 3 страници и трябва да ви кажа обаче нещо, което е много важно. Не ги говоря аз нещата просто тъй. Казвам ви ги, защото са го казали Егон Велес, не някой друг. Това е един от най-голямите изследователи на българската народностна песен и мелодика от началото на миналия век. Унгарец е, Бела Варток. Курт Закс, един немец, който той, знаете немците колко са стриктни, коректни, точни. Изследвал всички възможни тонални отношения и звукови и ритмични по света и казва, няма друга музика, която да е толкова силна народностна като мелодика и толкова разпространена по целия свят. Не сме във всяко едно отношение разпространени всичките мелодически последования и ритми, които притежаваме, защото само метриката у нас и ритмиката, това са безбройни, уникални неща. Трябва да ви кажа 5, 8, 7, 8, 9, 8, 11, 16, 15, 16, 14, 13 и така нататък до 20. Няма друг народ. Това сме ние. Но ние трябва да ги знаем, трябва да ги изучаваме, трябва не само от малки, това, което бабите са ни запяли и което ние можем, доколкото можем да пеем, да предаваме. Не, ние сме длъжни. Ние просто сме длъжни. Трябва да ви кажа, поспоменах, че имаме гайда с 3 ручила. Да, имаме и аз ще ви го покажа. Понеже имах един огромен спор с един професор от Норвегия. Той ми казваше, не, такива неща, вие говорите. Казвам, как говоря? Ние имаме гайдар с гайда, която е с 3 ръчила. Ето, съжалявам, че не можах да го направя, да ви го снимам, да ви го покажа там.
и ще ви кажа кой е той. Ето го тук сред цветята, ето го тук. Това е дядо Пенчо Диков от село Чернивид. Чували ли сте това село? Много се радвам, защото тук имаме дори двама, които... Моята майка е там от Тетевен, а господин Димитър Димитров също от Тетевен. А Чернивид е високо в планината и този Панчо Диков е човекът, който свиреше на 300 годишна гайда. Можете да си представите. 300 годишна гайда. Това беше в 1963 година, когато аз за първи път снимах събора в Пирин. И понеже няма събор, на който да не съм била, такъв събор, а и международни фестивали по целия свят и различни симпозиуми и така нататък, и когато съм говорила за това, че ние имаме 300 годишна гайда, на която е свирил този гайдар, някои почваха да скачат и казва, как? Викам, да, защото в Шотландия 300 годиш, тази 3 гайда с 3 ручила отива преди 400 години за първи път. И този професор от Норвегия ми се поклони и ми написа специално писмо по този начин, че съм му показала и съм му доказала. Затова трябва да отстояваме на нашите неща, които имаме и които знаем, че са български. Трябва да ви кажа още няколко примера, няма да ви занимавам дълго. Ние имаме български разпев, нещо, което отива в Русия и почват едни голями спорове в миналия век. Това е някъде 30-те години до 40-41-2 година. Че български разпев, който навлиза в руската църковна църковен ритуал, не е български, той е гръцки, той е така. Моля ви, извинявайте, господа, български разпев, във всичките направени изследвания се оказва, че е наша народностна мелодика, която навлиза в църковната песенност. Така и кога влиза? Влиза по времето още на Йоан Кукузел, когато не случайно Йоан Кукузел пръв разчупва този канон и в канона на църковното песнопение навлизат именно произведения, които са от нашата народностна мелодика. Това е много характерно нещо и ние не трябва да забравяме, че това е първият композитор в света, който с народностната музика влиза в църковният ритуал. Трябва да кажа нещо, което не аз го казвам, само го цитирам. Казва го, вече казах тези, които ви съобщих, че го казва Бела Бардо, казва го Егон Велес, казва го Золтан Колидей, казва го кой ли не, да не говоря за всичките американци, французи, германци и така нататък, които твърдо, определено и убедено ни показват какво значи църковен ритуал. В западната музика, в същия този разпев, който отива в източната музика, е известен под секвенция Българик. И къде се намира той? В цялата западноевропейска църковна музика е навлезнал. Не сега, а още преди 400-500 години. Това не са случайни неща, защото в много документи, Бориловия синодик, Драгановия Миней, Болонския псалтир, имаме нотна записана система. Не случайно и не някой друг е създава, а е създава Йоан Кукузел. Той изменя невматиката византийска и създава прочутата Кукузелева невматика.
за която Егон Велес се произнася, че за да може да се разчете само един лист. Не съм малко години. Виждам, че има и други великоси тук, но не смея да кажа и не ми е неудобно да кажа, но 88 години и нещо съм. Да, казвам истина. Обиколих целия свят. Бех на много младежки фестивали. Срещнах се на различни симпозиуми по света, с различни професори, учени и какви ли не. И това, което чух навсякъде, казваха едно и също. Вие сте знаменит български народ. Вие сте толкова стари. Доказаха го всички пред мене. Това, което видяхме тук, аз съжалявам, че не съм ви снимала дядо Петко, който ви казах, че го защитавах и успях да докажа, че всъщност ние имаме гайда много по-стара от неговите, там от шотландците. Аз обожавам шотландската гайда, но обожавам и на дядо Петко гайдата Стрелчела. И всичко, което е българско и родно, защото за мен няма нищо по-хубаво в целият свят от нашата българска народна песен. И трябва да ви кажа, покланям се пред всичко създадено от българския дух и народ, но имаме огромно задължение, защото нашата красота, нашата родина, нашите градове, нашите шепици, песни, танци, игри, строителство, архитектурни паметници, всичкото и ние сме длъжни да предадем нашата памет на идните поколения, защото сме задължени на нашите прадеди, че са ни родили на тази земя. Благодаря ви. С три думи ще го кажа, с три изречения. Един от най-голямите изследователи, които искаха да го елиминират изобщо, той дойде тук, това беше преди много години, искаха да го елиминират като изследовател на българската народностна мелодика. Обаче, Меснер беше отчаян, той беше завършил оперно пеене, искаше да играе в опера, но ние го взехме и го заведахме в Бистрица. Остави го там и викам, слушай, тук слушай само бабите, нищо друго не де. Бабите става въпрос, това са тези шопските баби, бистришките баби. Бех вече направила филм за бистришките баби и той отиде и дори в ЮНЕСКО този филм. И Меснер каза, след 3 дена ми звъни по телефона долу в София и ми вика, Таня, моля ти се, идвай, защото тук ще полудея. Казвам, ма как, не си ли доволен? Не, напротив, аз съм в див възторг. Отидах горе и какво става? Меснер решава да изследва нещо, което никой до тогава българин не беше изследвал. Това е диатоника, двугласа, този интересен, уникален звук, който непременно долу се държи. Моля ви се, кой пее в уникалния звук? Исуна в църквата, което слушате вие, и горе мелодиката, само нашите баби могат да го пеят безпогрешно. Винаги го взимат от един и същи тон, без камертон, без нищо, и пее мелодиката и долу Исуна си го държат. Фантастични са. И това е един уникален труд, така дебел, 4 пръста е дебел трудът му, за българската диатоника, преведен е в Америка, той беше в Америка и в Австралия, на няколко места беше професор, сега в момента е в Казахстан. Звъни ми през 3-4 дена и говориме с часове. Благодаря.